Здравейте хора, аз сега ще играя ето тази игра в Roblox. Аз тази игра принципно я играя, станал съм добър и много други неща, такива. Тя мисля да изберем този мап, да намерим най-хубавите, най-скришни места, за да се скрием добре. Така, тук. И хора, да знаете, че на мен са ми забранени позите. PlayStation не ми дава да ги пускам и затова трябва да се скрия по-добре. В то 6-7 няма да се скрия. Няма да стане. Хора, ако да не би да се скрия, ей тука, ей така. Ей така като стена. Ей така. Ето така да се скрия. Nice. Така. Тук може да издаваме звуци с квадрат. И... Така. И така да се скрия. И хора, вижте. Ето. Дава ми пози. Хора, най-сетне ми дава пози, хора. Но без тази. Ей, тази поза е най-добре. Вижте хора, почти да се виждам. Сега тук трябва да стоим още една минута и ще направим Victory Royale в тази игра. Така. Ако хората да се чудят какъв е този звук, това е като SpongeBob. Нали всички знаят онова число. Да. Буй не може да ме намери. Баси главата, която е сложила и сложил този. Изобщо дори не се вижда. Мале. Сега на 5 секунди ще почне да вървя като откачал. Гледа. 3, 2, 0. Юпи! Първа игра Victory. Както се чуете, моята палка е доста странна. Ей това, че дърч хора се опитвам да си взема. Ей това, коледно. Сега моята палка е ето такава. Доста странна палка, хора. Не искам Backrooms. Гадаме Backrooms, хора. Много е труден в тая игра Backroom. Защото има навсякъде места. Няма къде да се скриете. Може ли така легнала поза да направя? Не ми дава! Хора.
Хора, бързо трябва да се боядисаме в жълто. Ето така. Така. Се боядисам. Хоп. О. Мисля, ето тук да се крие. Така. Верно, той дори не се мърда. Просто хората искат да отиват към него и когато отидат, просто той да ги удари и е така. Да спечели. Ето. Какво искат хората? Аз знам. Та игра много съм я играл, хора. Желайте ми късмет. Вижте, хора. Ето за това е този бутон. Аз съм се чудил за какво ми е сега в тази игра. Що няма да ми трябва, ама това е много важен бутон сега. Ще ме открият май скоро. Аз се чудих между тук да се крия някъде и там. В ето шкаф да се направя сейф за шкаф. Когато съм натиснал триъгълник, нещо да стане, поне да се движа. Как, хора? Така. Това се помръдна. Ето, знаех си, хора. Казах ви. На 15 секунди почвам да се местя. Супер. Ей, той издава звука. Кют. Май. Оп. Тръгвам. Лала. Оп. Ла. Виктори Роял, хора! Успяхме да направим тази игра. Също. Хора, сега ще платя. Хора, ще си платя тия пари, които ги имам за тази игра. Мисля да въртя за бастун. Какво сега получих, хора? Нищо не съм получил. Мога да въртя нормално колело, хора. Дано да ми спадне бутър. Окей, това е добро, хора. Я ще се скрия на най-гадното място в света. Ей така. Ей тук да се забутам като камък. Ей така. Ей така. Ей така. Само да си полза на камък. Така. Цъкам ей тука. Оп. Хора, изобщо не ми дава да си пускам някакви ползи дори. Два вече има търсещи. Давай, първият ми звук. Този звук го знам. Така. Чакаме.
Хора, намерих най-фейк място. Pay to win мястото в цялата игра. Трябва първо тия поне да се разкарат, защото много ще ме издадат. О мага, хора, аз слях буквално. Лайквайте видеото, ако според вас сега ще спечеля, се абонирайте за канала. Хора, видяхте ли? Те просто ме подминават. Тя са... Хора, ударете по един лайк за това видео, което го правя. Така, сега ще пускаме отново звук. Така. 6-7. Се направиш видео в TikTok. Това е накрая. Ето ма хора, ето! Ей, тук бях. Хора, за малко ще да ни се падне нож. Той е някакъв готин нож. Ей, тук искам. Ей, тук. Не, добре. Да, е тук. Хора. Сега ще бъдем ние търсещи. След 40 минути ще почнем. 3 секунди още ни остават, хора. Ако мислите, че ще открия всички, абонирайте се за каналът ми. 2 секунди. 18, 17, 16, 15, 16, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тръгваме, хора. Оп. Хора. Тук. Видяхте ли го? Аз видях тук човек. Оп. Значи на първия ног. Така. Трябва да се оглеждаме много добре. За да не дойдат добри скривачи. Тия хора, които се скриват. И сега тук ще има човек, който ще се скрие много добре, според мен. И да не го намерим. Със сигурен съм. Оп, ног. Ей тук чух. То, с който съм, е супер добър просто, хора. Ето! Човек! Ей тук е. Малко се вижда. Това е ръбчето за леглото. Ей тук човек. Ето го! Ето! Хора! Ето тук май идваше човек. Хора, още не мога да намеря човек. Намерих няколко, ама още сега не съм намерил още никой.
Но трябва да се разбързам. Трябва да съм много бърз, хора. Ако няма да загубвам, трябва да съм по-бърз. Самото темпо. Оп. Давайте по-бързо, хора. Трябва да съм възможно най-бърз. Още няколко секунди. Давайте! Айде, хора. Според мене ще загубим. 3, 2, 1. Не! Хора, загубихме. И това беше от видеото ми. И чао! Чао! Чао, хора!